Живял някога на край село един стар дървар със своите двама сина. Всеки път, когато отивал в гората, той ги водел със себе си да му помагат. Но не щеш ли, един ден се разболял и им рекал: Момчета, днес ще трябва сами да отидете за дърва. Ще отидем, тате, защо да не отидем? Отвърнал големият. Ала ако се счупи колата, какво ще правим без тебе? Не берете грижа. Успокоил ги бащата. Повикайте неволята и тя ще ви я поправи. Отишли момците в гората и развъртели секирите. Насекли дърва, претоварили колата и на връщане тя се счупила. Седнали двамата братя край пътя. Ами сега, що да сторят? Тогава големият си спомнил думите на баща си. Неволю! Неволю! Провикнал се той. Ела да ни поправиш колата! Но никой не се обадил. Викали двамата братя, докато се мръкнало. По едно време по-малкият казал: Слушай, братко, то се е видяло, че няма да дойде неволята, ами да вземем сами да поправим колата, че да се приберем. Речено, сторено. Запретневи ръкави, поправили колата и скоро стигнали в селото. Като разказали на баща си какво се е случило, той се усмихнал и рекал: Ех, момчета, та това е била неволята. Тя е дошла и ви е помогнала да си поправите колата.